Супер! Супер! Просто супер! С... Ой, мятнах ли се? Оле! Ще да такова. С мина съм за втори път. Добре, няма да се давам. Съжаля, че... Сканбординг пак, дава му бата. Реплейс лата. Това изобщо не знам къде. Значи може би електрика. Изи, брат. Ало? Защо? Свети, не го ли виждаш? Не. Беше точно пред тебе. Човек, аз си... Изобщо не съм го видяла. Нищо. Значи, цвети. Не съм, аз заклевам се. Не съм го видяла, аз си хапвам. Ага. Значи седиш върху тялото ми. Дори не съм го видяла, човек. Наистина. Къде? Да, да. Аз ще кажеш. Вратите, като излезеш от спесимент, в лаво, къде са. Ма нямаш някой като влезнах, да не си го убил ти. Не, аз не съм. Наистина, човек, заклевам се, нямаше никой на вратата. Абсолютно си, никой. Къде дойде? Не дойде ли от там? Отгоре. Отгоре. Не се нямаше никой дойдохме човек. Отгоре. Първо. Чакай, как съм видял в тъмното? Ти мина през нас. Аз никой не съм видял. Аз си хапвам. Аз видях... Видях цвети, че е вътре в спесмен. Е, аз бях върху нея. В спесмен? Да! И след това? След това двамата излязахме. След това си отидох към вратата и аз не съм видяла нищо. И трупа беше точно бъгнат на вратата, не знам. Между другото, защото го нямаше този труп, можеше някой да го убил преди да се отвори, да видял, че има някой на вратата и да избягал. Това е другия вариант, защото не съм нямаше никой като влезнах. Защото се обърнах да си взема червиче и го имаше този труп. Може ли аз да попитам нещо? Не знам. Попитай. С Мишо бяхме горе на електрикъл, аз поправях електрикъл, обаче ми се струваше, че качили той саботира електрикъла. Така, качили го... Не го саботирах, просто не успя да ме входа, защото беше тъмно. Пък не съм играл мапа. Ние влязахме вътре и аз почнах да ги оправям, обаче ти ги... Еми беше... Две бяха загасени, почнах да ги дигам, ти го върна пак. Добре. Добре се справям, много добре се справям. Много добре. Има рекординг, има игра, има всичко. Само трябва да сме малко по-внимателни. Така, да кажем електрика. Ма аз нямам кил. Добре, сега мога да заключа нещо. Аз в момента съм тук. Електрика заключвам. И пускам реактор.
по-глупав начин не можа ли да го играе? Да го изиграе? Как да стигнем до Vitals? Цветито намериха. Излиза ми... Не ми излиза тялото, ама ми излиза това за репорт. Къде? На камерите. Там някак. И то тялото на Цвети. Ние много хора се въртяхме там. Аз на камера не съм ходил. Сходи, само един кой? Път, там видях Венци. Само да питам, кой оправи реактора първия път? Аз и Венци мисля, че. Аз втория път. И първия и втория път мисля, че бях аз. И аз втория път. Път дясно, първия път бях от дясно, втория път от ляво. Аз пък обратното бях. Значи един е възможно да е Стефан G. Що? Защото аз като отидох, смисъл, той беше там много преди мен. Аз отивам, цъкам ръчичките и веднага светна в синьо. Смисъл, или сме се оцелили аз и ти по едно и също време да цъкниме, или просто той не го оправа реактора и е седял там. Не, първия път аз като отидох и задържах и чак като дойде и тогава стана синьо. Не знам. Другото, което е Мира, много ми се върти такова, пък и беше там до трупа, тъма нас отидох и тя са... Да, ма аз не виждах трупа. Да, това е, че и това го има. Че мога днес да не си виждала трупа и да се въртява да го видиш къде. Яни? Аз първо бях горе в лабораторията, след това, в смисъл като е подваха трупа, аз бях, мисля, че долу в О2 някъде. Там правих нещо. Но преди това бях в спецмен, там се изпълнявах таска. Спах с нареждане на фигурки. Та работнем или скипнем, знам. Скип. Просто щях да го фейлам. Що пак го саботирам, бе? Къде е трупа? Communication, там Мишо деца 50 секунди дето на ръчка. Полута дето е. Мира, ти нещо да кажеш? Аз отивах там към Communication да го правя. Онова къде се жълтите. И лефт. Не, не съм. Мира. Опа. Изхвърли те играта. Значи не е Мира. Не се знае. Яни имаше някакво много подозрително поведение, като го гледах на камери, защото се въртял по една камера сега. Аз видях, че има някой на камера и отидох да му направя една шегичка. Така да отидох точно и закрих камера, за да не може да ме вижда. Иска да пробвам. Аз в момента съм между Преско и Яни. Не знам. И мен? Но пък цяло Стефан G се чист за Токио. Да, за два, да, са двама убийците. Само ако един не е бил Мира, нали? Смисъл. Така че сега мога да останат двама и ако изхвърлиме единия, пък после сме на един кил, става много тъпа история. Гласувам с надежда.
Яни. Грешно. Ние сега ще видим се. Сега стана ужасно просто. Един явно било мърт. Стана ужасно. Таз пара беше пълен. Да, да, да. При мен е останал последния таз. И при мен беше пълен. Не бях аз, между другото.